Не успя да чуе въпроса ли, Боян? Добре, се знам. Как бе чувството, когато сте от второстепенните герои? Имахте ли затруднения при научаването на текста и това бе ли трудно за вас? Не. Сега ще задам на всеки дали искате да продължите с изкуството. Ще бъде ли това добро начало за напред за вас? Добре. Благодаря. А сега с вас. Слушаме, Боян. За вас съм подготвил специално. Да, слушам. Колко време отне да приготвите или по-точно организирате представлението? Представлението се организира по-малко, 2 месеца и половина, но като добавим и времето, в което трябваше да направя подбор на изпълнителите, както да се изразихте, кастинг. Значи, казваме 3 месеца, трябваше да се ушият костюми, трябваше да се направят декори, които не са сложни декори, но все пак изискват време. Освен това има и репетиционен период, който беше повече от месец и половина. И тъй като всичките актьори и актриси от тази трупа са дебютанти т.е. за първи път излизат на сцена, така ми беше необходимо повече време, за да свикнат с сцената, с театрата. Да, с публика и с някои написани правила в театъра, нали, поведение сценично и прочее. Труден ли бе изборът на кастинга? Колко деца и по-точно актьори бяха? Значи истината е, че Тополовград, откъдето всички ние сме, не е голям град. Той е малко градче. Има едно училище, така че не могат да се направи голяма селекция. Не могат да се избират много деца от малко училище. Нали? Ме разбирате. Така че на кастинг не се явиха голям брой хора. Дори ме се наложи да ходя таинствам за автор за пиеса, за да мога да привлека внимание. Но като цяло съм доволен от това, че работя с тях и не ми е в никакъв случай досадно или тежко. Както и на предишните двама, зададох този въпрос, дали искате да продължите с театралното изкуство? Дали ще представите нови представления? Аз съм побелял с театралното изкуство и смятам да не се разделям с него до края на живота си. Ще имам млади колеги, с които ще работим нови заглавия, нови спектакли. Ще бъдем доволни, ако правим изяви като днешната, дали в София, дали в Пловдив, дали където и да е. Но ще бъде чудесно, ако имаме такива. Вие ли измислите историята или... Историята е дело на една режисьор. Тя е режисьор по професия, но в същото време пише и драматургия. И това е наградена пиеса, казва се Теодора Попова. И тази пиеса е наградена. Оригинална пиеса, наградена е 2018 година на Лакатник в Ямбол. Има такъв конкурс за детски. Да. Но не е поставена в България много. Така че с радост посегнах към това заглавие, защото според мен е добър материал. Не можа. Самия аз играя в театър, само че в голяма трупа. И там нещата стоят вече по-другояче, защото колегите са с повече опит, с много така за гърба си театрални заглавия. Имат какво да кажат и го казват на зрителите. Слушам ви? Благодаря ви за това кратко и по-точно дълго интервю. Аз също ви благодаря. Желая ви
успех в трудното поприще, което сте разбрали. Тази професия не е в никакъв случай по-лесна, отколкото актьорската. Желая ви успех и да направите истински качествени интервюта и да радвате своите зрители, както ние нашите.